Здравейте! От автокъща AutoActiv предлагаме на вашето внимание нова оферта за един чудесен автомобил Mazda Primacy. Колата е 2000 кубика дизелен мотор с оригинални алуминиеви джанти на Mazda, новия фейс, новите стопове, новите фарове, чудесен ван, японски, с нисък разход на гориво. Колата е много запазена, няма корозия, няма проблеми. Скорости, ходова част, мотор, халогени. Хубав автомобил на разумна цена спрямо параметри година. Хубав цвят. Ербец в седалката. Подлакътник. Запазен интериор без скъсано, провиснало, тавани и проблеми. Оригинално стерео. Круз контрол. 4L стъкла. Колата действително е много запазена и си заслужава. И това е за повече инфо относно параметри, цена на посочения телефон. Хубав, успешен ден от автокъща AutoActiv.